Първо откача, ограничение с 120 и 135. Километража не показва толкова. Защото колата е перфектно рейси. Сме търсим в Германия. Това е моя най-велик шофьор. Не знам хора, не знам. Тия шофьори, които са с 20-30 стаж, да си пълят тия книжки. За 3 часа и половина Франция и Германия. 3 часа и половина. Не си какво правим, не знам. Те някакви полиция ги ходи. Хора, те не изпърта. Че сега... Багажа не е малко. Багажа много. Багажа откача. Багажа откача. Колата е откача. Сме в Германия, след 3 часа сме в Германия. От Германия, грешка. Излезем в Австрия. В Австрия, след 2 часа излезем от Австрия. В Австрия ще пием генската. Вера ще пием по-едно генската, аз ще те. С 40 на 3. Музиката твоя яка? Значи да чуете музиката, само... Не малко е. Да, не да подскачат много, че... Значи колата е много добра, но кой бавам да самата е. Да, не мине. Това ще си мигаш не работи. Синия фон се пусна с крак. Бръстим то парет. Да, тук там са... Той там са Când să mă măleau la viață, puteam zumte. Biggie! Altul Saramago! Значи това е, предполагам 2000, не знам коя година, е втора сигурно, тя ще има номера. Ще не се видя. Обаче ги едем цял ден си, това да ме лапа това чурката. Дай се твърда, ще си мъча общината. Има и такива дети минават, ама то не изпежда. Моя съвет ще се още 2-9. Все пак. 2-5 ги държим. Караме кола за 100 пълна, няма как. Това беше там. Чакайте включване година. По година в Виена ще пием. Същото време, днес същата кола, малко по-гадна. За 80 паса да ги вижда. 80 паса да ги вижда. Всяка година намаляваме разхода. Това е нормално. Само гори пак е Германия пак. За любопитните няма проститутки хуманитарите. Да. Това трябва да опачим на Хитлер. Няма проститутки хуманитарите. Как може една проститутка къде няма? Франция, Холандия, Белгия. Чиновничен. Право майдата. А някак да прибера. Ай.